Турският парламент одобри проектозакон, който позволява разполагането на войски в турска военна база в Катар. Целта на Анкара е да подкрепи страната от Персийския залив, изправена пред дипломатическа и търговска изолация от някои от най-големите сили в Близкия изток. В турските медии се появиха предположения, че дипломатическата криза в Персийския залив всъщност е насочена против Турция. Тази седмица Саудитска Арабия, Египет, Обединените арабски емирства, Бахрейн и още 5 страни прекъснаха дипломатическите си отношения с Катар, обвинявайки го, че финансира екстремистки групи. Законопроектът, внесен преди дипломатическата криза в турския парламент, беше приет с 240 гласа за. Катар преговаря с Иран, Турция и други страни за доставки на храни и питейна вода. Целта е да се избегне евентуален недостиг заради дипломатическата и търговска блокада, наложена конкретно от Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства.